Здравейте хора, аз съм лидерът и здравейте хора. Не ви благодаря, че кликнахте на това видео, не ви благодаря, че дойдохте, защото именно на това видео е за реагиране на музиката на Лиля Начкова. Знам, че сега ще се измъчвам толкова много, ама сега правя само заради вас. Какво ще кажеш, Гошо? Ще помогнеш ли на реагиране на песента? Гошето заспа, брат. Гоше! Гоше! Гоше, на живо сме, бе! Добре дошли, млади зрители, аз съм Гошо. Благодаря на Лидер, че ме събуди. Благодаря ти, Лидер. Нещото, по принцип, нашата новина е, че ще реагираме на Лиля Начкова. Какво ще кажеш, Лидер? Ще се получи ли добре? Да, според мен ще се получи много добре. Според мен супер добре ще се получи. Направо ще направим на омлет. Предпочитам успех на Гошо. Така че хора, това ще е новата новина и чао от мене. Поновите 5. Дай да я слушаме, да видим какво има и какво толкова много хейта за тази песен. Да видим какво има. Да се приключва. Логично, добре, разбрах. Даже още от първата секунда вече мозъчните клетки вече са ми спити и трябва да се лекувам сега здравето. Благодаря ти, Лили Тапачкова. Хора, помислете едно. За това ли плащаме българския интернет? Да гледаме това. Това да гледаме. Да гледаме нещо разумно. Да гледаме нещо интересовано. Да гледаме нещо научно. Гледаме това. Това. Той олигофрен. И кучето Иван. Така че, хора, помислете. Това логично ли? За мене не е. Затова гледаме. Затова плащаме тъпия интернет, да гледаме те олигофрени, които нямат мозъчни клетки и тази песен се е направили като са били другирани. Хора, ако питате това момиче, даже и тя ще каже, че къде е сбъркала. Даже и тя не знае какво се случва. Oh yes, come on baby, baby. Ти си ми в главата, рататата. Bad boy, търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Почва да ми писва. Брат Иван. Хора, Иван се прави на някакъв... Тук се прави всеки на някакъв тинейджър, прави се на някакъв... от които не, а па сигурно си и на 40. Даже няма ти работа. Се правят на някакви логофрени. Идвам да те ризна. Ти си моя най-голям флекс. Искам с теб. Oh yeah. Шибли доп с твоята опашка. Кефи ме чепанския. Това трябва да бъде цензурирано. С малка чашка. Ти. Пълни комплексирани нещастници, които не знаят къде се намират. И това е. Тя карусалка, кажи отпред или на задната седалка. Всички момичета са ти в краката. Обаче, бейби, само аз съм ти в главата. Топ, ние цяла вечер с тебе. И партито започва, ние като влезе. Всички погледи са в нас, чашите на екс. С моите момичета пак сме им комплекс. Хаштаг bad bitch, тренда разбивам. Камера екшън и ги убивам. Ти си най-добрата рататата. Дай да палиме колата, ратата. Пръдни се здраве, пи си алкохола, гръбни се здраве, майка ти. Та-та-та-та-та, пръдни се с уста, а после пак гръбни се. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby, baby. Come on, baby, come on, baby. Брат, това не ти е само речника, бе. Бати олигофрените.
Си ми в главата рататата. Bad boy, търсиш си белята рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Come on, Почва да ми come on, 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 come on. писва. На хейтъри ми замирисва. Иване, аз съм се пръснал с най-хубавия парфюм, мъжки парфюм на Адидас. А ти вървиш като некъв с тея джунгли. По принцип ти не си слагаш парфюм. Ти ходиш с джунгли и смърдиш от километри. Така че не точно каквото изглежда. Не точно каквото казваш, че е вярно. Така че аз съм се пръснал с парфюма на Адидас, така че не е вярно, което казваш. Пак сме на върха, всички са бесни. Само лаят и ни правят още по-известни. Много се обясняват на сериозно, се взимат. Все се комплексират, а мене само мотивират. Ама аз, брат, не знаех, че Иван така унищожава всеки хейтър. Ама малко става гадно. Ако ме докосне тоя с мишниците му, с тези джунгли, много му се извинявам. Извинявам му се, че съм го обиждал, че съм го таковал, защото не искам да ме доближава с тези мишници, джунгли. Така че съжалявам, брат, съжалявам, Иване, съжалявам. Ти си доста голяма алфа, така че извинявай, брат, извинявай. Удушиш. Защо не мисля за тях, а ги газя. На тяхно място и аз щях да се мразя. Толкова съм трен, че навсякъде ме виждат. Без да ме познават, завиждат и обиждат. Убивам ги с игнор, не са ми интересни. Излязам ли с мен, правя ги известни. Трафите на нула, няма никакви схеми. Секси лейди, без проблеми. За всеки, който от мен се вдъхновява. Машкова цитат, хейта ме успокоява. Спокойно, Лили. Винаги ще те успокоявам. Не се бой, миличка. Ще те успокоявам винаги. Най-добрата рататата. Дай да палиме колата рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Ти си ми в главата рататата. Bad boy, търсиш си белята рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Ти си ми в главата рататата. Bad boy, търсиш си белята рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Какво ли го фрембе? Брат, той е по-голям инвалид от тях, бе. Брат, какво е това дъно на човешката еволюция, бе, брат? Това е по-голямо дъно от Лили и Иван. Брат, защо са го извикали този ли го фрембе? Загубих си моите мозъчни клетки. Стига толкова! Ще си пусна такава релаксирана песен, даже по-хубава песен ще си пусна. Да си оправя малко, да си изчиста главата ми от тези глупости. О, да, това се казва песен. О, това е толкова добро. Давай още. О, това е толкова добро. Това е песен. Това е. Довиждам от мене, повече не ме търсете с тези глупости. Чао!